третия почивка. Скромно в леглото, измъчен, без усмивка. И тогава идваш ти, като слънчев лъч. Лягам си, затварям очи и приказката почва. Сега чаша чай държа в ръка. Децата тичат в коридора, кроят планове без умора. Крадат 10 минути тишина за мен. Топлият камък прогонва мрачния ден. Нуга без, чувам тялото ми как въздъх. От мама до дядо всички знаят това. Една малка сесия, комфорт за душата. Това е моят навик, моето гнездо. Дома е там, където е моят Нуга Бест.